Много хора ще кажат, че не съм прав, но е истинско спокойствие да имаш 3 деца. Че да си седна. Нали, кьозахме покривката. Нали я засъвте? Много те обичам, не искам да те гледам на гримирана. Не ми харесва. Just me. Дай ми това, ами то това няма. Ама ще направим един конкурс по готвене. Има Иван как яде сурово месо. Не, няма да ядеш сурово. Ще глазираме. Има кремвирши за вас, не пържоли. Какво? Няма да ядем. Ела, ще ядеш ли пържолки с нас? Толкова махаме. Да си вземеш жена от село. Да ти облечи си нова тейска. Тате, но и ми каза, че ям яйче. Пържоли. Илан, тайкачето. Картофелното е. И това ги прави вкусни. Добре ли картофелното пре, Георги? Престани! Яки. Всички бабички са ловенки в магазина. Една бабичка няма къде да не го харесва. Много са сочни. Масълцето е топ. Оп. Да не си помислите, че това е нещо друго. Това са домати. Да не изпарат тук, Геде Боб. Много вкусна вечеря си изготвих. Обаче сега, ако можеш и масата да се дигне сама. Отиваме да спиме и да се плачикам с Егенче.